кой е типа човек, който се занимава с Data Analytics? Да, между другото, това с POS-терминалите е много интересна тема. Тя... Това не е ли някакъв нов тип менеджмент? Тоест да речем, че ти си нещо като Data Analytics енциклопедия. Здравейте на всички и добре дошли в нашия подкаст Bits & Chats. Аз казвам Атанас Пантов и за тези от вас, които са изпуснали първият ни епизод, аз се занимавам с Project Management от вече близо 7 години и с моят приятел Иво решихме да направим този подкаст, за да ви представяме съвсем нови интересни неща в света на технологиите, IT и всякакъв друг вид интересна информация, която може да ви предоставим на малко по-достъпен език. Днешният гост ще говорим за Data Analytics и Иво сега ще даде малко повече информация за него. Аз, както знаете, съм Ивайло и вече от 2 години и половина се занимава в сферата на облачните услуги като DevOps инженер. И с моя огромна чест мога да кажа, че нашия следващ гост е именно човека, който ми предостави моите първи стъпки към това ми професионално развитие. При нас на гости е Петър Мендев. Здравей, Петър, радвам се, че си при нас. Нека да започнем с това първо да се представиш, да ни разкажеш малко повече за себе си, как тръгна по този път и как стигни тук. Първо, много благодаря за поканата. За мен наистина е чест и удоволствие да съм тук днес и да проведем един приятен разговор, ако може с него да помогнем и на други хора. Както представихте, казвам се Петър Мендев и вече 13 години се занимавам с Data Analytics. В една единствена компания за всички тези 13 години, по простата причина, че кариерата ми до момента има шанс да вземам какви ли не различни длъжности. В целия спектър на Data Analytics, може би съм вземал по-голямата част от тях, които постоянно държеше интереса ми, буден, жив, постоянно имаше възможност да уча нещо ново, постоянно имах възможност да се развивам и съответно това ме задържа толкова дълго време на място, което съм и ми позволи да науча много интересни неща, които сега се радвам да споделя с вас и с вашите зрители. Тоест да речем, че ти си нещо като Data Analytics енциклопедия. Пък енциклопедия. Не, има още неща, които тепърва имам да научавам, надявам се да имам шанса за това нещо, но да, има какво да споделя. Какво тогава те накара да започнеш с тази позиция? Тоест, как така се случиха нещата, че просто ти започна да работиш? Така, до сега може да съжалявате, че аз съм ви втория гост, защото историята започвам по много интересен начин. Бях неориентиран, не се притеснявам да си го казва, защото реално когато завърших университет, исках да станам Java девелопър. Само че, нали, човек завършва университет. Беден студент, парите в джоба свършват. Какво правиш? Хващаш първия влак. Нали, през това време учех в Русия, един ден просто реших, че там всъщност няма толкова много възможности за развитие. Отворих един популярен сайт, в който тогава беше най-използвания за търсене на работа и започнах мас-мейлинг на интервюто с тогава технически директор, сега ми е изпълнителен директор. Той така зададе същия въпрос, нали, защо избра нас? И аз бях откровен до болка и казах, беден студент, сега съм завършил. Вие сте първите, които се обадихте, така че ето не са. В интерес на истината, в началото наистина не можех да обясня какво е Data Analytics и какво е нещо, което ме привлича в него. Очаквах един... След коя година? Може би 3 години след началото успях да си дам за себе си първия отговор на въпроса какво ми харесва в това, което правя. Data Analytics, винаги базите данни и SQL са супер основна част и всъщност това беше първият ми допир, нали, с тази сфера. Обработвахме данни, трансформирахме ги и всъщност имаше нещо много интересно в това да си представяш какво правиш с данните, как ги трансформираш, нали, за да постигнеш целта на това тяхно използване. Но това беше първият момент, в който си казах, това ми харесва и знам защо ми харесва. Чисто технологична гледна точка. Години по-късно, когато успях да се занимавам с още други, нали, аспекти на Data Analytics, но години по-късно всъщност осъзнах пълната сила на Data Analytics и тя е по-скоро, нали, насочена към бизнес стойността. Data Analytics е една такава магия, която не знам всъщност по какъв друг начин да я обясня, защото тя има много изражения, много измерения, може да се прави по какви ли не начини, но това е процеса, чрез който от данните извличаме знанието. Нали? Самите данни, те по себе си седи раз. Една голяма част от фирмите харчат пари да събират данни, да ги съхраняват,
Дали правят с тях нещо е съвсем отделен въпрос. Началните лидери се обръщат към данните си и започват да им задават въпроси. Нали, какво се случва с бизнеса ми? Колко продавам? На кого продавам? Къде продавам както очаквам? Къде не точно както очаквам? Мога ли да разбера на база данните ми защо не продавам така както съм се надявал, каквито са ми плановете? Силата да извлече знанието от данните и да може да вземеш информирано решение, правилно решение за развитието и нали, насоката на своя бизнес, а не просто да бъде... Имам усещането, че този продукт върви по-добре, затова ще инвестирам тук. Не, не става така. Всички лидери и коучове обясняват за gut feeling, обаче всичко, което е data-driven, е много по-стабилно. Всяко едно решение, което взема на база на стабилна информация, много повишава шансовете да успее и статистическо погледнато, организациите, които са постигнали статута на data-driven organization, всъщност са доста по-успешни, нали, устранено от техните конкуренти. Мен ми е било интересно да проследя пътя на даден изпълнителен директор на някаква корпорация и наистина точно в началото винаги започва с негово един вид откритие, как и изследване, по какъв начин са видоизменят данните от някаква статистика, без значение. И на база това нещо той взима следващите си решения. Сега от началото как се е тръгнал, защото при те примерно било късмет, нали, смисъл ти сам каза, не си бил ориентирал, просто това ти е дал съдба, да речем. Казва карма. Карма, точно така. Кой е типът човек, който се занимава с Data Analytics? Има ли някакъв шаблон на човека, който се занимава с Data Analytics? Всъщност си е много компоненти в самия Data Analytics и Data Analytics е малко по-модерното наименование, по-старото, което използвахме преди време, е информационен менеджмент. Лъвта за управление на данни, как да си менажираме данните, за да извлечем знанието от тях. Обаче пътят от данни към знание всъщност не е никак лесен, е доста дълъг и този път има много компоненти. Има много роли, нещо за което загаднах преди малко, има много роли, които човек може да заеме. Тези роли са подходящи може би за различни видове хора. Да кажем, имаме хора, които имат повече интерес към бизнес естеството. Тоест, тук може да си говорим за бизнес анализатори. Тези, които си говорят с бизнеса на техния език, независимо клиента от каква сфера е, дали банка, дали застраховател, дали е телеком или каквото и да било друго, но това са хората, които трябва да разберат какво иска клиента. Защото, както знаем, всяко едно решение, независимо колко добре е направено, ако не отговаря на нуждите на бизнеса и не се използва в последствие, не е правилното решение. Това са така наречените BI специалисти. Това са бизнес аналист. Хората, okay, които си говорят с бизнес потребителите, subject matter експерти, като цяло, нали, хората, които са стейкхолдери от страна на клиентите ни. Един път разбрали какви са изискванията, трябва да започнем да работим с нашите данни. Обаче въпросът е можем ли? Защо? Защото в много голяма част от случаите данните се генерират на ръка, някой пише нещо, винаги има шум, винаги има грешки в данните, така че тук започваме да си говорим за една друга роля, човека, който следи качеството на данните. В организациите това са data stewardите, при нас качеството на данните се нарича data quality и като цяло data governance. Data governance у себе си има различни компоненти, data quality, master data management, дали нашите данни са достатъчно качествени, ясно показват кой ни е клиента, дали нашите данни се управляват по правилния начин. Втория компонент от data analytics, оттам нататък имаме, преди ги наричахме и tail developer, когато работихме с графични тулове, от които човек добавя източника на данни, добавя там, където искат да стигнат и така начин ресурси или таргет. И всички трансформации по средата, графични тулове, изготвят се процеси, които да трансформират данните. Сега с малко по-модерни технологии, с не само структурирани данни, с неструктурирани и полуструктурирани дейта инженери, имаме си BI хора, Business Intelligence, това за което ти каза. Хората, които се занимават с визуалната част, изготвяне на репорти, на дашборди, целта им е да кажем лидер в една организация, който иска сутрин за секунди да разбере дали предишния ден неговата организация се справила с планираните продажби, много бързо да отвори такъв предефиниран репорт и да види дали оката свети далеч в зеленото и сме се справили чудесно и ние в червеното и не се справяме. Тоест, това е първото нещо, което ще направи и всъщност, да, изглеждате ни такива много хубави шарени. За project менеджери, за най-различни шефове, това е най-важно. Трябва да е C-level хората искат да получат информацията много бързо, така че това си е наука. И има още доста и допълнителни компоненти на Data Analytics. Аз имах шанса да мина през една
немалка част от тях. Всеки един от този компонент изисква, може би, различна суперсила от човека. Така че дали е за всеки, може би да, може би не. Всеки може да се поинтересува да види всъщност дали би му допаднало нещо такова. Понеже каза, нали, че следващата стъпка след бизнес аналистите е data quality. Как за data quality хората знаят, че информацията, нали, която окей, те имат входна информация, обработват, имат изходна. Изходната информация, че това, което се търси, че качеството на тази информация, с която реално започва вече работата и целият процес на анализи, е чиста и отговаря на дадени критерии. Фразата дадени критерии е разковенчето, нали, на, и отговор на самия въпрос. Няма някаква ясна разписана в Wikipedia дефиниция, що е то качествени данни. Всъщност данни са с нужното качество тогава, когато са в състояние да постигнат целта си. Много зависи какво искаме да правим с нашите данни. Представете си, че имаме един списък с покупки. Имаме си кога е направена покупката, в кой магазин, какъв е продукта, количество и така нататък, и така нататък. Ако просто искаме да разберем колко покупки са направени вчера, на нас ни стига само да приберем родовете, нали така? Обаче после може да се зададем друг въпрос. Искаме да знаем по колко бройки от всеки продукт са продадени. Тоест тогава вече трябва да се уверим, че и описанието, т.е. името на продукта, някаква референтна стойност, е популирана в 100% от случаите. Защото ако има редове, за които липсва, нали, тази информация, какво означава? Че ние не можем да кажем за всички наши продажби какво сме продали, което е абсурдно. Нали, примерът просто е малко краен. Ако искаме да знаем оттам нататъка какви продукти, къде продаваме, вече трябва да сме сигурни, че сме си популирали данните и за магазините. И тук отиваме вече... И геолокация сигурно са. Може и геолокация, това е малко по-адвансно, но представете си следния пример. В момента се намираме в Студентски град. В данни сме виждали Студентски град изписани на ръка по какви ли начин. Студентски град, Маслято, Матиренция, Маса с точки и така нататък. И някои от известните дискотеки. Дресите не винаги са имена на улица, може да пише до плаза, за фантастика и така нататък. Представете случая, в който вие сте ръководители на маркетинг отдел, искате да пуснете кампания за всички студенти точно преди 8 декември и филтрирате вашите клиенти по адреса, т.е. искате да целите студентски. Таргет групата. Как филтрират? Пишете Студентски град и излизат трима човека, защото просто причина е, че всички са ни по още 34-38 различни начина. Така че тук се правят едни процеси, при които стандартизират изписването на Студентски град и това подобрява нашите данни. Има много неща, които могат да се направят, но връщаме се обратно, нали, на мнението на въпроса. Данните са качествени тогава, когато могат да свършат това, което искаме от тях. И много зависи какво искаме от тях. Добре, мен ме интересува. Ето и от твоя професионален опит, кое наистина е, може да се каже, че в точно създаването на качествените данни или пък примерно в крайния резултат или в процесите по обработка. Предизвикателството е да сглобиш всички тези компоненти, да сглобиш правилното решение и да разбереш какво иска клиента. Нали, не е в някой отделен компонент. Техническите предизвикателства са лесно разрешими. Сядаш, четеш, учиш, говориш с хора, питаш, решаваш си проблема. Най-предизвикателното е да разбереш наистина каква е болката на клиента от срещната страна, защото много често те дори не знаят. И примерно, ние като хора с много опит, много често сме тези, които да разберат къде е точно е проблема, защото понякога имаме болест, имаме и симптом. Нали? Но нещата може да не са директно свързани, т.е. не е идеята само да лекуваме симптома, т.е. не е идеята само наистина да разрешим проблема, който е повърхността, а наистина да помогнем на нашите клиенти да прегърнат идеята, че данните са много ценен материал, в който се съдържа страшно много изпита и се ключи за техния успех. Но второ, на база на опит, примерно с други клиенти от подобен на техния сектор, нали, да споделим опит къде и какво сме правили, как сме го правили, защо сме го правили. При мен истинската мотивация всъщност много идва от работа с хората. През по-голямата част от кариерата си ръководя екипи, обичам да работя с хората, обичам да работя и с джуниор хора, обичам просто да сформираме екип и много често в края на деня това, че си създал екип и този екип работи и работи спокойно, е нещо, което ме радва страшно много. Аз точно ще я те питам пак за технологията, но тук наистина пък ми се стана интересно за екипа. Начинът, по който работи цялото нещо, е на база на изискванията. Имаме, нали, поне хайлен от клиента, знаеме
какви компоненти трябва да има решението. Тоест, дали ще ни трябва бизнес аналист или по-скоро нещо техническо, тоест, дали ще ни трябва data quality човек, дали ще ни трябва човек, който да прави репорти, дали ще трябва просто човек, който да пише SQL, да обработва данните от едно място на друго място, винаги зависи. А на база на профилите, от които имаме нужда, да формираме екип. Всеки различен проект може да работи с различни хора, които е изключително горди. Но не си локнат с едни и същи хора, постоянно срещаш нови лица, хора, от които можеш да научиш и технически, и неща за живота. Много е, много е интересно. Развиваш хора с по-малко опит, да споделя знания, да ги въвлечеш да станат част от процеса. И да ги мотивираш съвсем скоро те да са тези, които помагат на по-младшите от специалистите. Добре, не. Казваш, че е интересно като се въртат хората, защото аз горе-долу работя на същия принцип. Мое мнение лично, нали, аз искам да ми кажеш ти според тебе, окей, хубаво, въртат се лицата, нови хора и така нататък, но ако се сработиш с определените хора, не е ли по-добре да има някакъв dedicated такъв екип, който да се занимава с дадените процеси? В такъв случай, нали, примерно, но говорим на проектно ниво. Да, може би е добре. Работиш с едни и същи хора, с които си свикнал да работиш. В един момент обаче при всеки един такъв екип може да се породят с течение на времето, да си научите, както се казва, челомите и нещата да не стават толкова гладки, но и това го оставяме на страна. А това до някъде не е ли зоната на комфорт. Но ако оставим идея на страна, ние все пак работим с тези хора. Това не е нашето професионално поприще. А не е задължително винаги да работим с хора, които харесваме. Не е нужно да работим с хора, чието идеи ни допадат. Изграждането на екип си е, нали, голяма наука. Отделните фази на лайфсайкъла на един екип си ги има. И всъщност, нали, от моя гледна точка е работа на лидера да сплоти екипа. Друго изражение, нали, защо го правим по този начин? Просто пак казвам, защото сме матрична структура. Да кажем, аз излизам от проект, няма в момента друг подходящ проект, отивам на така наречената плейка, използвам времето да уча нови неща. Хората, с които съм работил, отиват по други проекти, имаме доста такива. По някое време с тях, някой от тях може пак да се засечем. Нали? Нещата са, винаги се определят от това, кой е наличен, зависи отново и от самата структура на всяка една организация. В повечето случаи, така както кажеш ти, такъв е принципа. Имаш хората седящи на пейката, имаш едни свободни капацитети, които в момента, да кажем, трябват ми двама Java девелопери. Да. Така тези двама да са свободни, те идват и започват да работят по този проект. Чисто между другото, прагматично на мен лично, най-голямата драма ми е с таймслотовете и часовите разни. Давам пример. Штатите и Коста Рика, мисля, че са 2 часа разлика. Плюс-минус, нещо такова. И примерно Штатите и Коста Рика работят добре. Но на мене ми дават екипи Штатите и Коста Рика и аз трябва да работя с тях. То принцип май сега е идеалното време за колове, май там, а? Да, защото не винаги е лесно. Това да не се зачи с определени хора, понякога си има предимство, особено ако не ги харесваш. Да кажем, харесваш всички, нали, смисъл ме. Аз гледам, между другото, страшно много се дистанцирам поне на работа от личното. За мен ти си професионалист. Това е твоята работа. Аз не мога да ти кажа ти как да си вършиш работата. Аз имам тази задача за теб, аз искам от тебе ти да я свършиш. За мен ти или си добър професионалист, или не си. За мен няма значение човека Петър, какъв е и защо е, и какви проблеми си имаш. Смисъл, за мен ти си колегата Петър, който е супер дейта аналитикс човек, на който аз мога да разчитам, като ми каже да, това в петък ще е готово, аз знам, че това в петък ще е готово. И когато аз... Плюс-минус. Плюс-минус. Така. Нали, и аз когато отида на, примерно, среща с моите шефове, за които аз съм виновен постоянно, нали, им казвам, Петър ми го е обещал, значи сме готови и действам. И това ми е и, нали, идеята. Да, но има другата страна, която за мен също е много важна. Трябва да доставяме това, за което сме там, но трябва да даваме и на другите хора. Тоест, при мен примерно е важно да имам шанса да работя и с джуниори. Защото Петър може да е добър, Петър Три може да не е на работа. Нали, седмица отпуска, може месец, два, няма значение, нали, но мислики какво оставяме след нас, на кого друг сме помогнали, е нещо, всъщност, което също нас не изгражда като лидери. Това за мен лично е нещо, което ми носи удовлетворение. Изключително уважавам такива професионалисти, защото знаем какво се случи, когато в един проект синьор девелопъра се махне и всички останали не знаят какво той е направил.
В интересни. Или пък това да е постоянство, нали? Защото, примерно, ти си днес на работа, утре някъде на друго място и въобще, докато тук наистина става по-за... Не, защото в интересни истина, ако трябва да съм честен, не съм имал тази възможност да работя с джуниори. Не си смисъл да мога да предам, но пък съм имал удоволствие да работя с такива хора като тебе в моята си сфера, които да ме вземат, да ми покажат пътя, как се случват нещата. Да, те са много малко. Трима са, мисля, че били четирима максимум. Имам такива хора, които са направили някакви такива неща за мен. Нали? Аз отивам по същия начин, както ти си започва с ви здравейте, аз съм никой и си търся шанс да се докажа. Има две неща, които ми се иска да спомена. Първо, нали, генерално, IT сектора в Българията, но България има капацитета да расте много. И всъщност от всеки един от нас зависи да спомогне за това нещо. Нали, примерно, бях на интервю на един военен. Казах, ама ти си бил войник, той ми каза, не, не, аз не бях войник, бях офицер. После стана много добър. Имаме още много такива примери. Нали, това резонира с въпроса за кого е Data Analytics. Нали, не само Data Analytics, всички други аспекти на нашата IT индустрия. Може да е всъщност за много повече хора, отколкото самите те подозират. И това е нещо, което на мен ме липсва в България. Но искам да видя тази сектор да се разрасне много повече, защото в него има страшно много потенциал. В българите има страшно много потенциал. Така че наистина от нас зависи ние да помогнем за това нещо. И другото нещо, което си мислих преди малко, нали, ти каза, работиш с хора, с които може да не ти е толкова приятно, или може би да кажем не са толкова стабилни в представянето си, не можеш да кажеш да, петък ще е готово, що ми казваш, вярно ти е 100%. Понякога казвам, че всеки опит е позитивен опит, дори негативният опит е позитивен опит, зависи как ще го погледнеш и какво ще извлечеш от него. Преди да дойда в IT сферата, имам какви ли не предишни работи, работих като сервитьор, като крупие. В едно казино въртях на рулетката, на живо. Работих като студент в ферма за салата в Англия, пирешка фабрика в Англия, кораб за риба в Аляска. На всичко от тези места среща човек някакви незгоди. Примерно, казиното. Там не срещаш типичните клиенти, нали, като в организацията, с които работим, обаче там се научаваш много тънко да работиш с клиенти, защото много често ти си като крупие, този, който върти топчето и този, който взима парите на хората. Или най-малкото не трябва да ескалира някакво напрежение. Трябва да го държиш нещата под контрол и това в един момент. Поне аз лично за себе си години по-късно осъзнах, че съм успял да науча нещо, което ми помага и в някои, да кажем, по-напрегнати срещи с клиенти, начин, по който можеш да подходиш по-спокойно към хората и да укротиш ситуацията. Аз между другото разбирам за какво говориш. Смисъл, да. Добре, нека се върнем и на технологията, а всъщност вече има, нали, новите тенденции са Data Analytics в облака. Мен тук ми е интересно по какъв начин именно професионалната насоченост Data Analytics и как облачните технологии я правят по-достъпна. AWS евангелист, нали, смисъл отново представител на AWS колата. Чак евангелист, не, имаме няколко главни доставчици на облачни услуги. Облачните услуги, нали, за всеки, който може да се зачуди какво са, не знам дали има хора в нашата общност, които не знаят, обаче казвам, облачните са услуги, плаща си за да използваш нечий чужд компютър през интернет, обикновено да. По-гъвкаво. Аз съм си избрал AWS, последните няколко години инвестирам много от времето си точно в развитието ми като data engineer и като solution architect тази насока. Скоро трябва да доведе малко повече време и към DevOps частта. Надявам се, че имам познат, който не е помогна за това нещо. Клауд услугите са нещо, което в момента се разраства много бързо. По-скоро не в България, но го виждаме в Европа, виждаме го в Северна Америка, изключително голяма вълна последните няколко години. Организациите, които мигрират към облачните среди, защото има преимущества, да кажем. Представяме си, че ръководим банк. Всички наши системи живеят на едни сървъри, или ракове, има тия ракове се намират в дейта центъра, има тия дейта центъра, трябва да има ток, трябва да се охлажда, трябва някой да ги пази, да ги конфигурира. Всъщност облачните услуги ни позволяват голяма част от тези дейности да не мислим за тях, защото ние просто нашите машини, нашите софтуери си ги качваме в облака, т.е. мигрираме и към дейта центровете на доставчиците на облачни услуги, нали така? Тези дейта центрове се поддържат от самите доставчици на облачни услуги. Имаме много голяма гъвкавост да изберем точно кои услуги искаме да използваме, т.е. кои сервиси искаме да използваме. И имаме свободата да, примерно да кажем, днеска да пробваме с един сервис. Не ни харесва по някаква причина, защото ни отговаря на нуждите. Казали, окей, чудесно,
Мисля, че сме някакви малки пари, много е достъпно от към тези пари. Можеш, нали, идеята fail fast може много така лесно да имплементираме, много лесно може да разберем, че това не е нещо точно, което ни трябва, да пробваме друга услуга. А за организациите позволява да съкратят много големите разходи, които правят, примерно да си за построят дейта център и да го оборудват и да наемат целият този персонал. А и също ни заменят с operational expenses, т.е. ползваме временно, виждаме дали ни харесва или не. Ако не ни харесва, прекратяваме използването и плащаме каквато сметка сме навъртени. Обикновено са много гъвкави, не са въобще толкова скъпи. И минаваме към нещо друго, което искаме да ползваме. Извинявам се, което казват, това са така наречените CAPEX и OPEX. Точно така. Да. В един случай харчиме големи пари за нещо, да кажем, отиваме и купуваме 20 компютъра. Да, и компютърни ресурси. И се надяваме тези 20 компютъра да ги свържим в клъстър и се надяваме всъщност те да ни отговорят на нуждите, примерно за следващите 3 години, защото сме си направили някаква груба сметка, че за 3 години тази инвестиция ще се избие, ще излезе на печало. Примерно, да. Може пак да е крайен пример. Само, че нашето решение, нали, се развива много по-бързо. Какво се случва? Тези 20 компютъра не ни стигат. И ние трябва да си закупим още 20 компютъра. Отиваме една една чанта с пари. Може да имаме, може да нямаме, нали? Първо трябва да намерим парите, второ да ги закупим, да си ги докараме в дейта центъра, трябва да имаме място в дейта центъра, но може това да няма, да ги конфигурираме, цялото нещо е време. През това време обаче какво се случва? Ние не доставяме услугата на част от клиентите, нали? Тук имаме удар по имиджа, а за разлика, нали, от клауда, където имаме на практика неограничени ресурси, може много лесно, просто с някакво клика да кажем, искам да имам още 20 компютъра да си ги наемем. Ползваме само за времето, в което има пикове. Примерно всички онлайн магазини, знаем, че имат пикове в потреблението. И сега за пика на потреблението в годината, ние няма да похарчим едни луди пари, нали, за да сме сигурни, че имаме цялото оборудване, което е нужно. А просто използваме точно толкова ресурси във всеки един момент, колкото ни трябва. Клауда за девелоперите също. Ние миналия епизод точно покрихме, само че от гледна точка на high availability, смисъл, за да когато кликнеш, да не е случайно нещо да прекъсне предоставянето на услугите, т.е. да използваме точно толкова ресурси, колкото са ни нужди в даден определен момент. И всичко в облачните услуги става автоматично. Всъщност, бидейки толкова достъпни по отношение, нали, на парите, които заплащаме, всеки един може да отдели някакъв минимален бюджет, 10, 20, 30 долара на месец и да си ги похарчи, т.е. няма да трябва да отдели период 50 000 евро, за да си купи един какъв си хардуер, за да може да пробва нещо. Да кажем днеска за 2 часа, може да си наеме огромен склад бази данни в някои от облаците. В момента, в който приключи, да бие хикса, да разруши ресурсите, които използва и повече да не плаща за тях. Плюс всеки от големите доставчици на облачни услуги имат така наречените free tier-и, обикновено първата година. Всеки, който си създаде акаунт при тях, получава една доста голяма доза безплатни ресурси и те не случайно го правят, за да могат да развиват общността от девелопери, които могат да доставят точно техните услуги и по този начин не инвестират в хората, но всеки човек, който иска да трябва това проблем, важното, че е безплатно, е супер достъпно и може една година нищо да не харчи. Добре, да кажем малко за домените или областите, в които е застъпено Data Analytics. Analytics? Преди появата на облачните услуги беше по-скоро запазена за Enterprise сегмента. Да, в много различни домени, т.е. в много различни сфери. Имаме банки, застрахователи, имаме телекоми, производители на всякакви техника, healthcare, т.е. здравни услуги, забавление и какво ли още не. Т.е. във всяка една сфера. Да, представим си така, всеки един бизнес, който иска да си зададе правилните въпроси от сорта на как всъщност се развива бизнеса, продавам ли, кои са ми клиенти и така нататък. Но този бизнес може да е само 4 човека, нали, има желанието да направи нещо от тази стъпка. Преди облачните услуги, това беше по-скоро запазено за Enterprise сегмент компаниите. Тези, които наистина имат големите дейта центрове, които имат огромните бюджети, които може да си позволят, нали, изграждането на такива решения, защото не е такъв тип софтуер и хардуер са изключително скъпи. Не всеки може да си ги позволи, фирма с 20 човека, но трудно ще си купи огромна машина, която струва десетки и стотици хиляди с нужния софтуер върху него. Но в момента е възможно. Има и нещо друго. Аз в началото го казах, че Data Analytics може да се прави по какви начини. Човек може да си го прави в Excel. Ако ние искаме да знаем какво, колко и къде го продаваме, можем да си тракваме тази информация на база касови бележки, може, няма проблем, нали? Тефтерите са
хардвер и Excel, така че тази информация може да се прехвърли. А дори с тефтер ние може да се опитаме да си сметнем, всъщност нали, да си отговорим на въпросите какво сме продали и кога сме го продали. Нали, това е една идея по-близо до по-правилно разбиране за нашия бизнес. Информираните решения са за всички. Независимо дали използват облачни услуги и са по-скоро въпрос на желание да използваме информирани решения, да инвестираме в, по някакъв начин в нещо, което да извлече знанието от данните. Моят пример от преди няколко месеца до вкъщи има много готино магазинче за зеленчуци. Много приятни хора, страхотна продукция. В един момент казаха, ние вече няма да работим с посттерминали, само кеш. Обаче аз съм един от новите хора, които е отвикнал да ползвам кеш и кеш е само за някакви emergency-та, нали, някакви спешни ситуации. Да, и оставя човека приятно изненадан и задава въпрос от време, защо? Нали, защо не ползвате посттерминал? И отговорът беше, взимат много пари, банките. Викам, добре, колко пари взимат на транзакция? Не знам. Ама обаче видях сметката, тана ми лош колко пари са ми взели този месец и реших да спра с посттерминала да работя. Имаме класическия сценарий, в който взимаме решение на база, видях едната страна на истината, че са взели тия пари, взели са ги. Обаче тази жена не си беше задава въпроса, всъщност аз колко наистина плащам на транзакция. Може би миналия месец да съм направил 2000 транзакции, този месец да съм направил 10 000 транзакции, нали, това да е причината, всъщност да плати голяма сметка към банката, да. Но тя не знаеше колко изтрува всяка една транзакция. Тоест, взима решение да откаже един супер гъвкав канал за плащане на огромна част от клиентите си. На база на какво? На незнание. Нали, до какво доведе това? Или не си е направила сметката? Окей, ние имаме готин продукт. Ето ти сам казвам, това е пример на готин продукт, но от другата страна, примерно, този готин продукт реално не се кава гъвково решение на разплащане. Може да със сигурност да доведе повече клиенти, но нали, става така, че изненадан. Всеки се опитва да намери допълнителни канали, по които да продава на клиентите си и допълнителни канали, които клиентите да могат да плащат. Изведнъж ти да си ограничиш клиентите, за мен не звучи нелогично, но още по-лошото е, че ограничаваш клиентите си и дори не знаеш точно защо, не знаеш напълно защо го правиш. Ако си направил анализ, примерно на всичко, което получаваш и знаеш, че примерно само 15% от клиентите ти плащат с карта и наистина една голяма част от продукцията, която продаваш, да кажем, квартална магазин, че хората идват купуват малко, след малко идват купуват пак и може наистина да не си на печалба. Трябва да знаеш колко процент от хората ти плащат само нали, пост, а не на база на... Това го решавам, защото го решавам. Да, между това с посттерминалите е много интересна тема. Тя... дълго е. Да, тя може да отиде, но наистина и на мен ми направи впечатление голяма част от хората, които и бизнесите, които са били с посттерминали в последно време се отказват. И това е, което и аз чувам. Много е скъпо, но никой не ти дава колко точно е скъпо. Така е. И голяма част от хората не могат да прогнозират също така какъв черн да очака. Т.е. колко от клиентите им ще спрат да ги посещават. Може би защото не е винаги да имат кеш, нали? Ако имаш два магазина, един от друг и идея, не ти е удобно всеки път да се разплащаш там, може би ще започнеш да ходиш от други. Освен ако на първия продукта не е толкова добър, че да монополизира така локалния пазар. Но връщайки се обратно, не сме заключени по никакъв начин в домен. И пак казвам, всеки един бизнес, който иска да има по-добро разбиране за себе си и да може да взима правилните решения за своето развитие и наистина трябва да си зададе въпроса, аз познавам ли бизнеса си, какво мога да направя, за да измеря това, което правя и да мога всяко едно решение, което следва, да взема, да го взема на база на факт, а не просто да стреля в тъмното и да видя дали ще станат нещата. Компаниите, които правят това последното нещо, стрелят в тъмното, в един момент падат извън бот. Ай, хубаво, аз нека малко да обърна пък в друга насока разговора. Да сменим от книжните разплащания и да отидем към по-скоро тенденциите в близките години на Data Analytics. Това, което е интересното, всъщност, да, очаквам следващия няколко години, това, което видим вече, то да се засили. Първото нещо е, разбира се, облачните услуги. Все повече бизнеси виждат колко е готино, колко е достъпно, какви възможности им дават, така че наистина е вълна. Предполагам, Data Streaming
страшно много расте нагоре. Не само, нали, на световно ниво, нали, генерирането на данни нараства експоненциално всяка една година, така че дали става въпрос за стриминг, за всяка видове данни, нали, важи в пълна сила. Въпросът е, че е достъпно за бизнесите. Бизнесите, които не го използват, виждат техните конкуренти, които вече го използват, как търпат напред, така че обръщат се към него. Понякога е късно, но по-добре е късно, отколкото никога. От гледна точка на използване на данни, може би по-интересно, нещо, което виждаме, не знам дали сте чували за термина Data Democratization. Това е споделянето на данни. Данните не са нещо, което пазим свети в буркан под възглавницата. Всъщност, имам такива хора. Най-вероятно да. Обаче организациите, които наистина постигат статута на Data Driven Organizations, разбират една друга истина върху това, че ако те използват данните си, за да извлекат информацията от тях, ще взимат правилните решения на топ ниво, какво ще стане, ако позволя на всички тези мои служители също да взимат по-добри решения? Само по този начин зададен въпроса, какво става, ако позволя на моите служители да взимат по-добре информирани решения, и дава отговора ми, отговорът е растеж. Така че темата за Data Democratization, споделянето на данни, не е само на отгоре на компанията, не е само с външни доставчици, с нашите собствени служители, е много-много на дневен ред. Нови решения, които дават сила на екипите вътре в компанията да притежават свои собствени данни, да ги управляват и да ги споделят с свои колеги, с други екипи и така нататък. Примерно архитектури като Data Mesh, Data Fabric и какво ли още не, което позволява наистина данните да бъдат използвани по правилен начин, отколкото се може повече хора вътре в една организация. Това не е ли някакъв нов тип менеджмент? Може така да го наречем. Аз би нарекал просто правилен лидершип. Да дадем сила на нашите служители да са все по-добри в това, което правят, защото нашите служители са тези, които развиват нашия собствен бизнес. Аз искам да стана дата-дривен. Направо го казвам. Това малко ми звучи като хаоса в Toyota. Не знам дали го знаеш то принцип, че в поточната линия на Toyota, идеята е, че всеки един служител от поточната линия може да спре поточната линия във всеки един момент и да каже: аз мисля, че това може да се направи по по-добър начин, и всеки един нагоре по веригата е длъжен да го чуе и да го приеме, може да го отхвърли, но е длъжен да му обърне внимание. И по този начин са доказали, че това и към днешна дата, и това е един така принципите в supply chain, на който е на голям почет, че това работи наистина. Въпросът е да даваме предложения, също които не ни се струва, че това ще бъде по-добре. А знаем и сме убедени, че това ще бъде по-добре, защото... Тоест, ти трябва да имаш доста сериозен аргумент за това нещо, да, защото иначе се да спираш по точно това. Не, говориме за напълно... Да. Такива предложения, които са доста точни, които са доста ясни, както ти казваш, защото това, а не просто ми е така реших, че нещо. Да, има отношение към процеса на постоянно подобряване и то е пряко свързано с наистина унифицираното разбиране, как върви бизнеса ни, кой какво прави, кои са клиенти. И няколко думи, извинявай, няколко думи просто... Най-вероятно ще е доста интересно приложимостта на Artificial Intelligence към Data Analytics, или има ли го, няма ли го, как се използва? Ами, със сигурност го има. Това е много, много, много гореща тема. Сигурен съм, че има страшно много хора, които са притеснени, че Artificial Intelligence ще им вземе... Подговори и тези хора. Може би на тези хора конкретно може да им вземе, ако не хванат да прочитат малко повече, всъщност какво може и какво не може, да се успокоят, че технологията никога няма да замени изцяло човека, просто ще му даде нови възможности. Примерно, Generative AI в момента е изключително популярен, постоянно се развиват приложението на Generative AI, обаче Generative AI, да кажем, може да направи едно страхотно обобщение върху данни, които му дадете. Обаче отново, то прави обобщение върху данни, които вие му дадете. Тоест, той не може да си измисли нещо ново. Generative AI и Artificial Intelligence е цар в изваждане на информация от вече съществуващи данни, но не може да създаде най-вероятно нещо, което... Не най-вероятно, извинявам се. Със сигурност не може да създаде нещо, което е brand new. Примерно, всички програмисти се притесняват, че ще започне автоматично генериране на код. Чудесно. Всеки, който обаче прави вече съществуващи неща, може би до някъде да се притеснява, защото
че трябва да се напъне, да научи нещо ново, тъй като вече да, наистина готов код, който вече сме го правили хиляди пъти във всички пазари по света и който съществува онлайн, да, генерирате в AI, може да, като му кажеш, напиши ми, примерно, Python функция, която да прави какво си нещо, да ми обработва някакъв файл, да го смени името на файла, да го копира някъде си. То може да го напише, няма проблем. Обаче Generative AI няма да създаде brand new products, неща, които никой не се сети. От това го може само нашето иновативно и критично мислене. Функционално човешкия мозък. Да, няма да ни замени, просто ще ни даде нови урания на труда. Нека така да ги наречем, да, на нашия труд. Мисля, че всеки от нас вече го е използвал, за да автоматизира тези задачи, които не ни е кеф да правим и да отделяме от времето си. И това няма нищо лошо, честно казал. Но всичко, което ние правим с тези репорти, за които вече говорихме, може да се обърнем към чатбот, който да извика Generative AI сервиси, които стоят зад него, и да кажем, искаме да разберем какви са ни продажбите за вчера, по региони, така нататък, така нататък. И стига да сме захранили дадения модел с тези данни, да, то може да ни върне обратно бас сълъри, за което ние искаме. Разбира се, ако това приема нас, никак, защото има хора, които може би си харесват повече предефинираните репорти. Има и даватели, които пък обичам да си говорят с такъв тип модели. Аз обичам вкъщи да си говоря време на време с Алекса. Дъщеря ми учи английски покрай нея, така че имат си приложенията. Дори малко, нали, да избягахме настрани от примера, отговоря да, има приложения. Те първа се развива, търсят се нови приложения, да ли ще замени хората? Не, няма да ги замени. Добре, това е добре да си чувството, да, притеснение да са истински между другото. За някои хора са наистина истински, тези, които са решили, че време е да спрат, да се развиват и всичко, което знаят, им е достатъчно. Както казваме, това, което знаят, най-вероятно вече съществува в научното пространство, някъде в интернет. Един такъв модел също го знае. Всичко, което казахме до тук, нали, с изкуствен интелект и така нататък, въпросът ми е такъв. Какво би казал на хората, какви са перспективите за развитие в Data Analytics, какво би ги посъветвал, какво би ги насочил за хора, които... Твоите съвети към неориентирания студент. Да, твоите съвети, точно така. Това е добро, аз те използвам всъщност съвета, който получих преди време от един от моите преподаватели, и ще си позволя всъщност да бъде малко по-генерален съвет към хората, които не може би само с Data Analytics, а и с други направления в нашата IT индустрия да се занимават. Когато завършвахме един курс по софтуерни архитектури в Русенския университет, нашият доцент каза: пожелавам ви и ви препоръчвам едно нещо. Недейте да мислите за парите, в този сектор има доста пари. Недейте да мислите за тях, мислете за това, което знаете и което можете, парите идват сами. Аз опитам да следвам тази максима и тя върши доста добра работа. Нека не гледаме на парите, а всъщност на удовлетворението, което получаваме от това, че имаме възможността да сме в тази сфера, в която човек постоянно се развива и в която всеки ден има шанса да научиш нещо ново и в края на деня наистина да си един по-умен, по-знаещ, малко по-развит човек. Да сме в IT сферата в България дава едно уникално предимство. Имаме изключително прекия шанс да правим неща, които са на световно ниво и да се конкурираме с най-добрите в целия свят. Това не зависи от някой друг, освен от самите нас, защото имаме ли достъп до всякаква информация? Имаме. Имаме ли достъп един с друг? В момента има доста платформи, в които някой, който иска да влезе в IT света, може да се докосне до хора с опит, почително и такъв тип срещи подвязваме. Някак си се случва. Да, разбира се, това е много хубав канал за споделен опит. Нали, много се радвам, че съм тук точно с тази цел, така че действайте смело. И имаме достъп и до Generative AI. Между другото, да, това също наистина всичко, за което сме се чудили къде да го намерим. В момента може да кажем, заменя ли хората? Не заменя хората, защото ако питаш на Generative AI, ми кажи някоя невероятна история как сте сгафили, той няма ти да скаже невероятно нещо, кой знае. Повярвай, аз може да кажа една. Ти да кажеш една? Да. Добре. Ползвах ChatGPT и единия път, какво ми се случи, имаше нещо, мисля, че от историята нещо си говорихме. Изведнъж му написах: направи ми история как Бай Ван е спечелил с Linux уменията си през Балканската война. И ми написа уникалната история как с неговите Linux умения той е сразил вражеските сили
по време на Балканската война. Беше просто генериран текст, обаче много. В смисъл, някой път е хубаво и е така. Да, както ще е. В смисъл, беше ми интересно. Беше ми интересно. Чудя се в момента дали си върна думите назад, че тия модели не могат да генерират нещо ново. Защото въпросът е дори да генерират нещо ново, да бъде нещо, което има стойност, нали? Защото... Да. Аз наистина тествах просто какво ще стане, но да, готили са. Добре, ами хубаво, да спреме с тази част до тук и да минеме. Кой е Петър Мендев извън Data Analytics гурото, извън работната среда? Какво обичаш да правиш? Кой си ти след 6 часа вечерта? Освен неориентирания студент. Остава такъв. Ох, да, има си момент, то няма нищо лошо в това, нали, човек да е неориентиран в един момент, стига, нали, да направи някакви стъпки, да си намери пътя и да си намери местенцето, да си го извоюва. Кой съм аз? Аз съм си човек, който вече се прибира при първи невероятно детенце и се радва на това време и чака детенцето да легне, за да може да си включи PlayStation, да извърти една писта на Формула 1 на този PlayStation, да. Само вечер късничко се получава. Освен ако няма апдейт. И тук един час. Последния път се случи точно това нещо и между другото в момента PlayStation все още ми е на Power 7, защото преди 3 дена не се имало възможност да го докосна. Нямам някакви изявени хобита, честно казано, може би всички шапки, които имам в организацията, в която, нали, работя в момента, не ми оставят нужното време или може би това е път само извинение, нали? Може би просто няма. Имам някакви неща, на които се определено се кефя. Примерно, обичам да свиря на китара. Не че мога, но обичам. Така че да му мислят моите комшии, имам си едни мелодики, които си свирят. Време, Металика, Ed Sheeran и така нататък. Колко пак казвам, колко мога е друг въпрос, но на мен ми прави удоволствие да го правя това нещо. Аз съм човек, който е малко наивен, може би, в някакви моменти и понякога може би твърде много вярвам в хората, но не мисля, че някога ще се откажа от това нещо. Искам да вярвам в хората, искам да видя едно малко по-развито българско общество. В момента може би не се чувствам много на място и не просто така ми се струва покрай всички неща, които се случват. Искам повече хора да повярват в себе си. Това е част от мен, това е част от аз кой съм. Аз съм повярвал, че ние можем да бъдем по-добри, можем да правим неща, които са от световно ниво. И наистина ми се иска много повече хора да си кажат, ние наистина можем и малко да променят ситуацията. Независимо какво правим, дали се в IT сектора, дали работят в магазин, в фабрика, дали карат такси и така нататък, винаги има неща, които може да подобрим в себе си. Също така, аз съм човек, който си държи на личното време. Work-life balance е такава фраза, която много е модерна. 50-50, да, модерна е. От една страна, не мисля, че трябва да има баланс, мисля, че трябва да има просто правилна симбиоза. Позицията ми в момента ми позволява, примерно да кажем, да излезе да си свърша някаква работа. Съответно обаче аз съм го приел, че когато понякога се наложи да влезна в среща в 10 вечерта, за да се свърши работата, влизам, за да си свърша работа и да кажа, аз си свърших работата, помогнах и на други хора. Не е толкова баланс, колкото симбиоза, но си имам моментите, в които обичам просто да си почивам. Със сигурност съм човек, който работи много по-добре, когато го притиска дедлайна. Мога да кажа, не знам дали е хубаво да го казвам, обаче ако не си имам една задача, която мога да свърша за 10 минути, мога да въобще да не свърша. Просто защото няма нещо, което, кажем, ме натиска. Това е сега професионалната насоченост. Да, ние си имаме такива, но трябва ни необходимото време за нашата творческа дейност. Това е като, нали, магията, хората на изкуството. Да, те така са инспирирани от, по-скоро от подобни моменти. Каква е ти детската мечта и дали си изпълнил? О, детската мечта, исках да бъда пилот. Все още искам да бъда пилот. Като бях, може би, втори клас, гледах един филм, все още го помня, все още му се кефе, казва се Железен орел 2. Изтребители летят, гърмят. Велик филм. Велик филм, да. Велик филм. Много се кефе, гледал съм го безпорът пъти. Исках да стана пилот. Поделих с родителите, те ми казаха да станеш пилот. Примерно в Долна Митрополия има висше училище за пилоти, обаче всички пилоти говорят на английски. Това е международния език за тази професия и аз затова отидох в езиково училище. С основен език английски. Нещо се случи, не помня, може би съм се ударил силно. Изведнъж това остана на заден план, изведнъж се запалих повече по всичко, което е свързано с компютрите. И си казах, искам да действам в тази посока.
IT и така стана. Нали. Това нещо учих в университета. В един момент обаче тази страст се върна, даже си има комуникация с една от водещите авиационни академии в Европа. Но просто към този момент беше много трудно, нали, човек от България, който няма събрана една баба пари да може да си плати, да го направи, тъй като доста скъпно начало, примерно да кажем към момента, 18 месеца обучение, струваше нещо от сорта на 70 000 британски паунда. Много трудно, нали, да получиш финансиране за него или поне може да не съм потърсил достатъчно към момента. В момента за всички, които имат същата мечта, има много по-достъпни опции, търсете ги. Една от нискотарифните компании имат академия, която е много по-евтина, да. Университета в България. Да, да, да. Ти осигуряват. Ама, говорим за просто да си летиш на някакъв твой самолет или говорим за малко по-сериозни неща, тип гражданска авиация? Гражданска авиация. Гражданска авиация, големи самолети. Па, не е примерно на честната и да... Това нещо не ми изглежда много готино. Не знам защо, просто така го усещам. Гражданска авиация, големите машини и има някаква романтика в тях. Като бях малък, искам да бъда летец изтребител. Сега малко трудно се събира в кабината, затова може би гражданска авиация, защото има повече място. Не шегувам се, разбира се. А детската неща си остана и до ден днешен, като чуя самолет и веднага зарязвам, което е минус, защото дори и Джеф Безос да ми споделя каква му е стратегията за следващите 5 години, ако каца самолет, няма Джеф Безос толкова. Трябва да видя самолета. А всъщност ти си говориш с него. Ако си говориш, аз също може да се включа. Ами той каза, че ще ти звъне по-късно. Това телефонно обаждане чаках. Добре. Да. Не е за хубаво. Имал си сметка. Не, аз се получавам. Добре, както ще да е. Ами, добре, всъщност каза за филм, може би игра Формула 1. Явно това са бързите скорости. Тук малко се припокриваме, даже мога да кажа, че за мен това е когато ти искаш наистина да направиш нещо. Това си е просто приоритет и блокирано време, което ти си решил да го направиш. В случая, ето точно преди бъдето гост в подкаста, даже той ще е първия гост, но няма значение. Ние започнахме първите приказки точно на военното стрелбище на Герена. Стреляйки, ето човек свири на китара и стреля. С огнестрелно оръжие, то мога да кажа достатъчно професионално. А литература, е това е нещо, художествена литература или книга някаква, която те е вдъхновила, защото Железен орел, това беше трябва да си го запиша. Това е 90-те и края на 80-те, той е много стар филм. Няма значение. Аз не знам мъж в България нашите години, който не е гледал или Железен орел, или 13-тия войн, поне 20-те. Аз съм го гледал. Другото, ако щеш ми вярвай, 13-тия войн. Сега тук ще си изложи жестоко и Гладиатор. Не съм ни гледал никога. Аз сега си помисля, че са така рали да участваш, бе. Между другото... Железен орел е филм от детството, но може би от по-така съвременните. Страшно много скефен и Властелина на пръстените. И... Гладиатор. Така че... Сега ще има втора част. Сега 24 октомври или не знам кога ще има втора част. А пък е сега, скоро време се очаква ето да излезе и Наполеон, и Дюн, и... Да. Това са сериозни заглавия. Нещо друго, нали, като говорим все пак и за интереси. Композитора на саундтрака се казва Ханс Цимър. Той човек е гениален. И всички филми, той работи с 70-те режисьори, всички филми, за които той композира саундтрака, колкото е добър филма, става двойно по-добър просто заради музиката. Аз съм невероятен фен. Като идва в София бяхме на първия ред, един колега се шегуваше, вие ще държите ръката на пианиста на първия ред ли, но просто трябваше да сме на първия. Това е сега, какво не, сега беше друг оркестър, пак ходих, но 2016-та Ханс Цимър беше с него оркестър в България, така че препоръчвам горещи ги Рен Армеец, да. Значи аз съм бил на този концерт. Велико, просто велико. Защото нямаш спомен, бил съм един, едното май не беше негов, ами беше някакво като... Просто свираха музиката от филмите и... Не помня, но съм ходил на това, аз също смятам, че той е един от гениалните композитори на нашето време.
От гледна точка на литература, трябва да си призная, че напоследък малко съм занимарил четенето на... SQL. Четенето на художествена литература малко съм я занимарил и това малко ми липсва. А последните години обърнах малко повече внимание на литературата, която ми помага да учи... Не само техническа, но последните години ми е доста ми е интересно да ми бизнес частта, така че има много неточни и личностно развитие, така че има много... литература насочена към... Кажи ми, в смисъл точно подобно заглавие просто. Всичко на Саймън Синек. Всичко на Марк Менсън. Примерно тънкото изкуство да ти пука, носи вътре една много, много важна истина. И тя е, че човек ще се срещне с проблеми в целия си живот. Важното е да намериш проблемите, които ти харесва да решаваш. Да? Това ти носи вътрешно удовлетвореност през цялото време. А иначе... Останалите не ти покусва. Иво Иванов. О, да. Този човек е велик. Разказите му разплакват и понемата от Game of Thrones. Най-вероятно. Просто е велик. Аз съм чел две книги. Наистина уникален е. И личността му страшно ми харесва. И въобще и интервюта, и подкасти. Ами добре. Аз мисля, че да. Проведохме изключително невероятна дискусия. Изключително благодарен съм за твоето участие в подкаста и мога за пореден път да бъда щастлив, че познавам точно именно такива хора като тебе. Още веднъж благодаря ти. Много благодаря за поканата. И много, много хубаво, увлекателно и информативно. Поне лично за мен. Аз се пожелавам, продължавайте да правите също нещо със същия ентусиазъм, защото има много, което може да се сподели с вашите зрители, с вашите слушатели, с хора, които искат да направят първите си стъпки в нашата сфера. Благодаря на още веднъж, че съм тук. Добър, много благодаря и ние. Благодаря ви, че бяхте с нас. Ще се радваме да се видим отново в следващия епизод. Ако това, което правим и тази информация, която ви доставяме, ги харесва, субскрайбнете се за нашия канал, лайкнете ни, ударете един палец, чукнете камбанката, за да може да получавате известия, когато публикуваме следващия си епизод и така. Благодаря ви още веднъж и ще се видим отново.